Днешната инициатива, може ли да кажете няколко думи за нея? Ами да, ние сами виждате колко много хора идват да подкрепят каузата Къде е Яник. Това показва ясно, че това е кауза на всички, всички граждани. Касае всички нас. Къде е Яник? Трета седмица вече. Това искам и аз да разбера къде е Яник. Това е най-важното в момента, да намерим Яник. Властите дават ли ви някаква информация? Да, властите се действат, полицията се действа. Какво казват? Съм, че свърши работата, но аз не съм запознат с подробности по разследването. Обясни ми причини, това е нормално, това не се пречи на... Надеждата? Къде е тя? Надеждата е на 100%. 100%? Да. Добре. Автошествие ще бъде днес, предполагам? Или... Не ви разбрах. Автошествие ли ще бъде днес? Автошествие съвсем миролюбиво, просто хората искат да покажат съпричастност и да помогнат да намерим Яник. Очаквахте ли такава подкрепа да получите? Ами да ви кажа, очаквах да, но всъщност виждам колко много хора са дошли, което показва, че колко е важно това, хората осъзнават колко е важно това за тях, за техните основни човешки права и основна човешка свобода. Това може да се случи на всеки, по всяко семейство? Категорично. Много силно се надявам и всички вярваме, че в един момент може да ще се появи. Но това съм вярвам на всички. Цялата опитка. Разбира се, аз да. Всъщност аз имах, как да го нарека, не знам, злата участ да знам за това, което се случи с него от самото начало. Вече го казах. Той беше заплашван още от началото на годината. Имаше изстрели върху един от неговите прозорци. Имаше надраскания на колата. Също така забит камък в изолацията. А доколкото разбрах, ден преди да изчезне, той получи снимка от гроба на своите родители по Вайб. Здравейте, уведомена на полицията, но... Полицията беше уведомена още през месец май. Беше образувано досъдебно производство в районна прокуратура Дупница. Но то бе спряно временно, тъй като не бяха ответени. Да, не се стигна. В този случай извършителят ще останат неизвестни според вас. Много ми се ще да се изясни цялата тази история, да стане ясно какво се е случило, случаят да бъде разплетен и пак казвам с благоприятен кръг. Ще ми се да намерим Янек. Да, 21 дни са минали, така, това е факт. Аз продължавам да се надявам, че ще го открием. Вие комуникирате ли с органите, не с полицията? Какво получавате като обяснение на този етап? Ами получавам обяснение и информация за хода на разследването, което се води, но не съм запознат с детайли. Обяснени причини. Не ми се дава подробна информация. Версията са три, доколкото знаем от полицията. Отвличане... Аз не съм запознат с версията. Вие не знаете. Три работа в момента.